Изберете номерата за конферентния разговор от фонбук. Изпратете избраните номера в Outbox. Въведете часа на конферентния разговор. По същия начин можете да изпратите факс или гласово съобщение до избрани номера. Въведете брой опити за свързване в случай, че номерът не отговаря. Натиснете бутона ОК, за да изпратите избраните номера в Outbox. Набирането на номерата в папка Outbox става автоматично. Активирайте Call Scheduling за автоматично набиране. Вижте активните връзки и изчакайте, докато се свържете. С помощта на фонбар можете да управлявате избрана връзка. Можете да прекъснете избрани връзки едновременно. Всички успешни разговори се съхраняват в папка Журнал. Провеждането на конферентни разговори с PC телефон е лесно и евтино.